Най-накрая да изпим на ракия и да малко да погледаме мача. Ало! Стоянче, здрасти, ма как си? Да, мамиличка, как си, ма, ко правиш? Ама, Ваня, ма, не виждаш ли, че мача съм пусал да гледам? Кого си, ма? Ваньо! Ваньо, ма! Вика, чува, ма, я Ей, го пазила, че значи. тук съм пуснала да такова, ма да чистя. Ваня, ма, пази се да гледам мача! Какво искаш, бе, Иване? Не виждаш ли, че говоря по телефона? Ей, няма да ме прекъсваш такъв. Да, мамиличка, ма Иван тук ми се разкрещял нещо. Гледа мач бил. Ей, почниш и така направо не знам къде ми бъркаш. Да си вари остаята да си гледа колко ти иска. Ей, значи, такива са мъжете, ма, такива са мъжете. Какво ти говоря, ма? Да, ма, не и същи. Ваня, ма! Какво ма гледаш, бе? Ей, значи, като кули пред майка си ма гледаш. Ако не Иван, ще е Трябваше Георги, ако да не се е разведа. Георги, ще е Когато Ивана. имах време, трябваше да се разведа. Да не са ти от къщата, миличка, да не са ти от къщата. То ми се очетя всичко. Да, ма, Тя ми се. ще дойде Ще варя да пия окуши и тя. Георги, на къде бе, момченце? Ами ще излизам. Как така ще излизаш? Ти питал ли си първо, а? Еми не съм питала, ма... Домашните написали. Написах ги домашните. Не ми повтикай тон, момченце. Ще играеш шамарената фабрика, ми се струва, аха. Казах ти, първо си написваш домашните, тогава ще ми излизаш с Сашко и с Машко. Айде, стига се прави неинтересен. Сега ще кажа на баща ти да то вършей. Пак ли, мамо? Върви, донеси да видя домашните тука. Добре, сега ще ги донеса. Ето. Той по математика добре, той по български добре. Ам това по-английски къде е? Оная пак ще ми звъниш, ми кажеш нямаш домашни, аха? Заминавай да пишеш домашните и тогава ще излизаш. Писна ми. Гивизе. Само ми се правиш неинтересен. Оле, ето и полтенце. Какво има, бе, Георги? Какво искаш пак? Не виждаш ли, че съм заета? Значи, кажи. Чакай. Едно по едно. Нови дрехи и нови обувки. А това какво е? Да не видя са моите дрехи. Че на твоите обувки какво им има? Скъсани ли? Аз какво да направя, че не си пазиш нещата? Не е моя работа. Я дай да видя. Нищо им няма. Сега ще ги изпера и ще са като нови. Ще изкараш още 2 години с тях. Една дупчица нищо не е. Няма през месец аз да купувам обувки и дрехи. Я, парите не ги рина с лопата. Абе, какъв Адидас искаш, бе? Иван имал нови. Мен какво ме засяга, че Иван имал нови? Майка му и баща му имат пари, позволяват си. Аз нямам. Бе, я да не ми съм ти ще че като ти лепне 1-2 Адидаса ще видиш. Същия като баща си. Не храни майко. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, си купувай каквото искаш. Келеш с келеш, неблагодарен. Мамо! Кажи, бе, Георги. Ей, значи, мамо, какво пак сега има? Може да ми помогнеш с едно домашно по математика за утре? Какво домашно да ти помага, бе, момченце, бе? Аз на твоята възраст сама съм се оправила. Никога не съм искала от баща ми, от майка ми да ми помагат с домашни. Никога! Ти и баща ти всичко искате на тепсия. Всичко! Ей така, на поднос да ви се поднесе. Стига де, мамо. Една задача. Няма как да стане. Няма как. После на кого ще пишат оценка? На мен ли? Като те изпитат после? Няма как да стане, моето момче. Няма как. Айде, кръгом и сам да си пишеш домашните. Ама после като ме питаш, що имам лоши оценки, знаеш отговора. Ауч. Майка му ще му пише домашните. Не се научиха, бе, не се научиха. С нервите съм зле, Гази май погледвате, ще живее или не. Една ще падне да си зная другите. Ало, Саше, ти написа ли домашните днеска, бе? Какво беше това по математика? Ей, значи, каква е тази Чакай, че майка ми нещо вика. 5 минути човек не може да ви остава да скъща, ще направите на кочина. Свинщина, кочина, всичко. Тук на обор прилича. Ей, Георги, те твоите мизерни гащи, как можа да ги изхвърлиш тук на земята, бе? Ей, как ги те изправи, момченце? Мамо, говоря по телефона с Сашко. Какво?
Абе, хич не ме интересува с кого говориш, бе. С Сашко, с Машко, с арменския поп, хич не ме интере. Аха. Почвай да чистиш, че направо не знам къде ще завра. Играта ти по-важна. Ай, значи... Абе, Саше, аз ще затварям, че нещо майка ми пак откачи. Ай. Георги, не съм оглушала още, момченце. Емоциите ми подсказват, ти шибне един шамар, обаче аз се контролирам, разбираш? И това изисква огромни усилия от мен. Айде, Сашенци, вари, сядай, вари. Мерси, Лелванче. А Георги къде е? Ще дойде ли? Георги сега ще дойде. Той влезе да се къпи току-що. Едвам го накарах, едвам. Добре. Ти остай, Георги. Кажи сега, искаш ли нещо за хапване? О, не, аз не съм гладен. Аз ядох у дома. Ма как не искаш нещо за хапване, бе? Аз съм сготвила чорбица, една пилешка хубава чорбица, так не да се сгрееш. Направила съм ини принцесини, пълнени чушчици имам. Какво искаш? Не. Айде стига сега, не се срамувай, бе. Значи, ще отидеш да прибереш у вас, ще кажеш, тя Леле Ванче нищо не ми даде да ям, от тях миришеше на вкусно. После Снежана ще ми вика, що не си наранила детето ми. Айде кажи, аз ще сипа една чорбица, да. И една чушчица ще ти сложа. И такова. А майка ти ко прави, бе? Ко прави? Не ми се обаждала да пием кафе? Ало, Саше? Айде, аз съм готов. Излизай след малко. Има чакай пред блока. Георги, какъв блок, какви 5 лева, бе, момченце? Ти написа ли си домашните, че ще ми излизаш, бе, а? Хич не ме интересува Сашко, Машко или който и да е. Такова, знаеш ли какво, бе? Аз забравих да направя нещо, да. Айде ще се обадя някой друг път да излеземе. Нещо майка ти ли пак? Не, бе, не е заради майка ми, в никакъв случай. Не, майка ми винаги ме пуска да излизам. Има тук, знаеш какво? Айде ще се обадя някой друг път да излезе. Айде, да. Тук е една малка работа трябва да направя. Айде. Мамо, значи не ти ли писна, бе, човек? Я да не ми се отговаряш такъв, бе, че като дойда там ще видиш ти. Георги, айде бе, от 30 минути си в тая баня, бе, какво толкова се миеш? Значи ще закъснееш, момченце, няма да повтарям. Значи през 5 минути да идвам да викам. Георги, бе! Айде, бе, момченце, каква е тази чалгия, деца чуват банята? Какво правиш, бе? Значи, шило такова. От 20 минути да викам. Слушаш ми чалгия и ми се хилиш сигурно вътре. Виж какво, няма да се разберем, отварям вратата. Аз колко пъти ще повтарям, Колко пъти? Мамо, днес имам 5 по математика. Моля! Как така имаш петица? Защо не е шестица? Петица е висока оценка. Всички други имаха тройки и двойки. Ти не дай да ги гледаш другите. Хич не ме интере кой има двойка и тройка, Иванчо, Първанчо, Геганчо. Хич не ме интере. Ти трябва да имаш шестица. Ти гледай себе си. Те ако скочат от някой мост, ти ще скочиш ли? Все ще гледаме другите, ама себе си кога ще погледнеме? Все си недоволна, бе, мамо. Все си недоволна. Кога ще си доволна един път? Не съм доволна. Да, не съм доволна. Искам да си най-добрия в класа. За да мога утре да изляза аз тук в махалата и да кажа на всички с високо вдигната глава, че имам много добър ученик в къщи. А не да ме излагаш. Петица бил имал. Какво ми се хвалиш? Когато е шестица, тогава ми се хвали. Аз каква ученичка бях на времето. Георги, излизам до магазина. Да не забравиш да изкараш каймата от фризера. Като съм се прибрал да е размразена, ще правя кифтета. Разбра ли? Да, мамо, добре. Ще видим ние тая работа. A few moments later. Че навънка духа много. Георги, прибрах се! Той скара ли тая кайма от фризера? Значи, момченце, аз като ти кажа нещо, изпълнявай, не си изкарал каймата от хладилника!
Ма навънка гърми, плющи, май дъжд, бе. Олеле. Ами да, навънка буря, ужас, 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 то направо фортуна виелица. Георги, спирай компютъра бързо. Дърпай го от шалтера, че да не го дръпна аз. Навънка виелица фортуна, аха. Дъжд плющи, дъжд, да. Еми грамотевици, всичко има. Светкавици, да, всичко. Спирай компютъра, защото аз утре няма да плащам нов компютър. Да, като изгори, ще ми изгорят всички бушони. Телевизор, меревизор, компютър, всичко дърпаш от шалтера. Навънка виелица? Еми след малко ще угасни тока, да. И като дари токов удар ще видиш ти. Дърпай от щепсала да не те преспъна бързо, аха. Като виелица ще запукам и аз. И да няма да пускаш нищо. Аха, на тъмно ще стоиш. Ей сега ще донесе на свещ. Оле, ужас, ужас, виелици, фортуни. Ето, пак гръмна. Ужас.